Подготвяме сме Пазарджи, сме Аро, Марко. Това е двете момчета, които ще участват в категория физически бодибилдинг. Прасков е тук. Прасков, кажи здрави за моя YouTube. Аз съм бил само да не да. И общо взето, Заро, почнахме да зареждаме с Марто още с мен, защото е... Не е толкова над кантара. Май, сега ще влезем, ще минем кантара и почнем да зареждаме. След това имаме да направим 7 крайния. Тук ще говорим, защото в момента е пълно с хора и трябва малко да се фокусираме на другите неща. Нека трябва малко да речем. Много хубаво. Аз съм чушок, но перфектно. Ние как мой камерат, аз съм тук. Ужас. Тя е чиста. Има да направи 7 хранения. В момента 2,5. Ще се легне от 2. Смея само да пъргам от зареждането, тъй че има още доста за зареждане. Това ни е финалната форма. Как става YouTube? В момента сме в Пазарджик. Минахме тук, защото кантарите. Марто го мина, в момента трябва го мине и Даро. Това са двете момчета, които се създават за мене. Категорията е класически бодибилдинг до 23 години, като те са на по 18, един от тях е натурален, другия е на адски малки дози. И общо взето Марто почна да зарежда, защото стоеше гладен до сега, не сме яли, а часът е 2.40 вече, станали сме в 8, от 8 не ял до сега. Трябваше да се стои гладен, защото даже беше 400 грама отгоре, но понеже има 1 кг толеранс, влезе в категорията без проблеми. Та малко дека обясня какво се случва в момента. Вече съм с България, YouTube почва да действа. Имаше 1-2 месеца пауза и то беше защото просто не бях на едно място. Имах местения, имах много работа, ангажименти. В момента съм си в България и в следващите месеци YouTube наистина ще се задейства редовно, ще бъде качвано всяка седмица, може и да правим по 2 клипа на седмица, зависи как ни е времето, но ще се стараем максимално да качваме и да ви предоставим качествен контент, който ще гледат с интерес, обещавам, и качвам интересни неща. И така, малки отиде да е Орис, вземем да видим Виктор Тасков, в момента той е там, с Миша, и после ще ги бойдисваме, малките ще ядат, ще почиват, общо взето днеска това е, днеска ядене почивка, заредили сме ги вече един ден с една част от въглехидрата, но днеска трябва да зареждат пак, и утре също ще се зарежда малко преди сцена. Но да, сега това е всичко. Ако има нещо, ще се включим по-късно. Ти ще ли искаш? Не. Страхта от мене, да? Страх ме, да. Последния път ме преби, не искам да ме прибиваш пак. Хайде, бро. Ще пише тогава до 15 минути, аз с едно такси съм супер бърз. Ами аз само го чакам Даро да мини кантара, минава кантара и смега съм по тема, ако е 2-5 минути спешно по пътече. Добре, хубаво. Ще пратя локация. Окей. Окей. Квартал. Добре, харесвам. Окей. Какво си фанаш някой между другото дъж? Стисни ми удобно. Боксерки е друго, обаче стисни му. Тук? По този начин. Разбираш? Тук само да се натиснеш. Добре, дай дома. Няма да я бъде. Добре. Ще става стварам, със срамото, което е отръсна. И до този гадът. Да. Може да накараш леко, аз съм на фибри леко, да го само. Добре.
отворим бедра и най-мускул прес. Така да съм така, те е така. Да ми, при тебе по този начин стоят окей. При тебе по този начин. Не мога да ги правиш с един друг, но при тебе специално да се една идея по-красива. Добре, дай... Да не, там ще се. Я спроекта. Ще смотека. За някои сърца. То е положението, момчета. Само почете. И вече... Я ще зареждайте. Касание. Време за колта, ще сложим колта. Вечера ще напием. Отиваме при Тасков да едем. Някакъв ресторант като цел. Не знам къде е. Кирешком да едем. Оставих момчета да почиват, защото и двамата са уморени и трябва да зареждат. Като цяло имат да едат още доста пъти. И ние отиваме и ние да едем, само че ние ще едем с кара. А те ще едат безкусен ориз с месо. Формите са добре. Просто им трябва да заредят, защото и двамата са смачкани. В момента е 4.20, още не сме не слагали никаква боя. Боята ще я сложим може би към 6-6.5 първия слой, който е бейс колта, след което ще сложим топ колта малко по-късно, към 10-11, преди да заспат и после лягат да спът, ще отцапат малко чершафи едно друго и сутринта ще им коригираме където имат дупки по боята. И това е. Оставаме ги да почиват, ние отиваме съвидим с праспо, след малко ще съвидим от там. Ами, на мен ми се е случило да... 66 и 63. Самолетка. Не, обратно летка тя. Ами да, ама... И аз така се излагах един път, тъй че... Не може да имаш. Много добре на тия рулетки. Аз с рулетка с Америки, издадох после 1 сантиметър надолу. Все нещо има. 3. Аз мисля, че даже тази категория няма много хора, мисля, че са около... Моите къмчета и още 3-4. Даже сега до чух, че май ще правим повече категории. Даже май ще имам повече категории. Ще има много хора, човек. Стига, абе, аз бях там на Кантар, нямаше никакво. Бяха... Ти си ходил рано. Никола си каза, който... Ти организатор. За младежи или за мъже? Като цяло... Общо, как ще го говоря? Те ми колегите за един оставим. Съвидим. Гръб. Пак зоре. Лавата леко нагоре. Да. Добре. Ти ще ни гледат отдолу, не? Да. Значи... Да, е по-назад. По-назад. Колко повече наклониш ръцете назад, толкова по-добре се вижда с тях. Окей. За хубаво? Да. Да, по-замена, че може и без крака назад. Може да. Даже по принцип рекомендацията да задава по-зле краката ти се на едно място. Аз го правя леко с крака назад, но ти ми е удобно. Ама по принцип оригиналното, както го дава по правило, как трябва да е в ходинг, е двете да са на работа. Пак на двойния бицепс вече мога да е някакъв крак назад. Хубаво, добре. Да. Добре. Това е по-стивно сигурно. Двоен бицепс. И за бутерщи. Две китки. Да. Точно тя, като гледаш, защото тя, като гледам, долу изглежда много по-добре. Хубаво бедро да залепи глед. Сега, ако можеш, бъде се малко. На сцената трябва да си бърз. Това ще е там го сгледам има. На сцената, колкото по-бързо го направиш, представи си, че усети го, запомни как трябва да го направиш и го
веднага го направи. Ти че колко по-бързо направиш полста, толкова по-бързо да седи. Ясно. Тръгнеш да си играеш, да гласиш бедрото. Те вече са огледали всички до късно, тебе те ще забрат. Дай сега. Да. Перфектно. Това е. Явно с бедрото по-бързо едно тръг. Идеално. Смяваш краката хубаво. Това е. Добре. Добре, май. Да, да, да. Съдително странно е.